Хасан. История на надежда. Израснах в много обикновен дом на шиитски мюсюлмани. Баща ми и майка ми бяха много традиционни. Бяха много стриктни във вярата си, в религията си. Не бяха радикални, а съвсем нормални, обикновени мюсюлмани-шиити. Те се молят, постят, правят всичко като всички други. Започнах да чувствам глад в сърцето си, да знам повече за Създателя. В исляма името му е Аллах. И като малък започнах да обичам Аллах, да обичам Мохамед. Започнах да следвам посоката, в която всеки шиитски мюсюлманин вярваше и следваше. Гледах на християните с омраза в сърцето си, защото са идолопоклонници и заслужават да умрат. Така си мислех. Когато пораснах и станах младеж, започнах да дружа с младежите в джамията, а те разпространяваха по-радикален ислям. Говоря за средата на 80-те, за движението Амал. Беше началото на движението Хизбула. Аз научавах за тях в джамията. Аз не исках да отида с тях в радикални, фанатични и терористични пътища, както можете да ги наречете. Но винаги търсех Бога. Срещнах една млада дама, започнахме да дружим. Един ден, като отиваше на училище, колата й се развали. И дойде една по-възрастна жена. Тя отиваше на курс по компютри. Мина покрай нас и видя момичето, с което бях, и каза: "О, нека да й помогна." И я взе, за да я закара до училище. И по пътя за училището започнали да говорят. Тя знаела къде живее и казала, че ще я взима. Няма нужда да се тревожи и че след това ще я оставя. Тя не искала нищо от нея, просто се опитала да й помогне. И се заговорили. Момичето й казало: "О, моят приятел е мюсюлманин и иска и аз да стана мюсюлманка." А по-възрастната жена й казала: "Не можеш да живееш с мюсюлманин. Не можеш да бъдеш мюсюлманка. Трябва да бъдеш християнка, да познаеш Христос." По-възрастната жена не спряла да мисли за мен, защото я бях посещавал един-два пъти. Един ден ми се обади и каза: "Обаждам се просто така. Покани ме." И аз отидох в дома им. Аз бях там преди и бях удивен от гостоприемството им. Там, откъдето идвах, бях учен да мразя християните. А ето, тези хора са християни. Мислех си, че ще ми говорят против Мохамед, против Корана, против исляма, но не го направиха. Бях толкова учуден. Започнаха да ми говорят за любовта на Исус Христос. Не казаха и дума. Още си спомням, вече след толкова години, не казаха нищо лошо, за да ме наранят. И ще ви кажа, започнаха да ми показват Исус по много любящ начин. Начинът, по който съпругът се отнасяше към съпругата си, начинът, по който тя се отнасяше към своя съпруг. Понякога се обаждах просто да ги поздравя, но всъщност ги молех да ми говорят за Исус. Кажете ми още нещо, но не ме нападайте. Не ми казвайте, че моят ислям е грешният. Просто ми кажете за вашия Христос, за вашия Исус. И когато тези хора ми разказваха за Христос, аз отварях моите ислямски книги. Четях Корана, четях книги. Започнах да търся все повече. Техните думи влизаха право в сърцето ми. Толкова истински. И основата ми започна да се клати. 2 години и половина ги слушах. Даваха ми филми,
Един от филмите, които ми дадоха, беше Исус от Назарет. Гледах го и разбрах, че Исус никога не е убивал. Той всъщност умрял за грешниците. Аз гледах какво Исус е направил и мир идваше в сърцето ми. Казваше ми: Христос, Той е този, за когото проповядват. Той е Божият син. Той е Бог в плът. Той дойде да умре за хората. Той е спасението. Той е Божият агнец. Той е пътят към Бога. Но не можех да взема решение. Мислех си, ако взема това решение, ще изгубя майка си и баща си, които обичам много. Ще загубя брат си и сестрите си, които обожавам. Ще загубя всичко, свързано с стария Хасан. Знаех, че или едното, или другото не могат да бъдат заедно. Питах се, исляма дали ще ме заведе при Бога? Започнах да сравнявам исляма с Христос. Те ми говориха за Библията, Словото. Аз не исках да го чета. Казвам ви честно, не исках да чета Библията. Защото колкото повече я чета, толкова повече ще се убедя в нея. Аз не исках това, но чувствах сякаш Библията ме привличаше. Моята основа в исляма, макар да смятах, че е стабилна, започна да се клати и да се руши. Спрях да вярвам в Мохамед. Спрях да вярвам, че Коранът е Божие Слово. Дълбоко в сърцето си се питах, говорех на Бога, казвах: Боже, през целия си живот съм искал да слушам за Теб. Искам да знам повече за Теб. Но никога не съм имал връзка с Теб. За Теб ли говорят те? Ти Христос ли си? Иисус ли си? Ти ли си? Спомням си, че се молих. Молих и му говорих. Говорих му, докато карах колата си, докато ходех. Говорих му, когато се събужда, когато спях. Говорих с него по всяко време. Вече не трябваше да ставам и да се моля с едни и същи повтарящи се думи, но му говорих и знаех, че той ме слуша. Знаех, че е там. Но не можех да направя крачката и да го приема. Веднъж ме поканиха в църквата си. За първи път отидох на църква. Когато отидох, имаше служба. Пееха на Господа. Проповедникът стана. После казаха на хората в църквата да започнат да се молят за мен. Помолиха Господ да влезе в сърцето ми, да отнеме всичките съмнения, всички пречки, мисли, да промени сърцето ми, да приготви ума ми, да приема Христос какъвто е. Аз се помолих със същата молитва. Боже, помогни ми. Боже, помогни ми. Боже, кой си ти? Какво се опитваш да ми кажеш? Вече не вярвам в исляма. Не мога да приема Исус, за който се говори тук. Аз съм сред толкова тъмнина. Помогни ми. Спомням си, бях на едно събрание. Беше молитвено събрание. Усетих как Святия Дух ми говореше. Знаеш ли колко много те обичам? Знаеш ли, че Исус умря за теб? Знаеш ли колко си скъпоценен? И Бог изпрати своя единороден син да умре за теб на кръста. Ти си толкова специален. Отвори сърцето си. Приеми Исус. Приеми това, което направи за теб на кръста. И ще ви кажа какво се случи. Дигнах очите си и видях нещо като картина, която се движеше на стената за моя живот и всичките грехове, които бях извършил. Започнах да викам към него и казах:
Помогни ми. Аз съм грешник. Не знам какво се случва. Молих се, говорих му, поканих го да дойде в живота ми. Стоях и се молех. Не знае какво се случва около мен. Бях забравил, че съм на обществено място с много брати и сестри около мен. Всичко, което си спомням, беше, че няколко минути след като свърших да се моля да ме спаси, казвах: благодаря ти, че умря за мен. Благодаря ти, Исусе, аз те приемам. Исусе, благодаря ти. Исусе, ти си Бог. Ти си моят Господ. Ти си моят Спасител. Всички плачеха и хвалеха Бога. Животът ми започна да се променя от тогава. Моята Библия стана оръжието на живота ми. Божието Слово ми стана наслада, защото знам, че Бог ми говори чрез Словото си. И аз му говоря, когато се моля. Библията стана пътеводител в живота ми. И благодаря на Исус толкова много, защото Той ме променя всеки ден. Всеки път, като застана пред Библията и я отворя, аз го виждам. Виждам го. Виждам какъв грешник бях и колко велик Спасител е Той. Мои брати и сестри, които ме слушате сега, аз бях мюсюлманин. Знам, че си мюсюлманин. Знам, че се бориш с въпроса какво представлява животът. Ще ти кажа нещо. Животът е в Христос. Иисус е животът. Той е истината. Той е единственият път към Бога. А Бог, Той възлюби света толкова много, че даде своя единороден син да умре на кръста за теб и за мен. Ти можеш да направиш едно нещо. Само едно нещо. Признай това, което е направил на кръста. Исус беше разпънат на кръста за твоя грях. За всичките ти грехове. Просто го покани. Исус те обича. Исус те обича толкова много и иска да го познаеш. Аз знам, че името ми е записано в книгата на живота и знам, че Той те чака. Кажи му колко много се нуждаеш от Него. Той каза: ето, стоя на вратата. И ако отвориш вратата, ще вляза и ти, ще бъдеш с мен завинаги.